KCN Films представят. Шелдън, сега когато съм на 15, най-накрая мога да изляза на повърхността. Серея, почакай! Винаги се случва нещо вълнуващо там горе на повърхността. Честит рожден ден, момчето ми. Един ден всичко това ще бъде твое. Какво друго има отвъд това? Тези буреносни облаци не ми харесват. Лукас! Ще те отведем до замъка на принца. Трябва да се сгодиш за принцеса. До следващия ти рожден ден. Това може да съм аз, ако бях човек. Единственият вариант русалка да се превърне в човек е с черна магия. Ревина е единствената, която може да ме превърне в човек. Шелдън! Очаквах те. Ще имаш една година, принца, да се влюби в теб. Взех решение. Аз искам твоя глас. Уау, добре сте. Уау! Мога ли да те поканя на танц? Прави като мен, става ли? Утре ще посетим крал парти, принцеса Дара. Ако всичко мине добре, ще бъдеш сгоден. Нека ги оженим още утре. Принц Лукас ще се жени утре. И то не за Серея. Трябва да кажем на Ревина да премахне заклинанието. Или Серея ще бъде прокудена. Ей, докато аз съм на пост. Малката русалка. Толкова е хубаво! Само в кината от 9 август.